Чая да покажа стотинките, не знам дали се виждат. Така. Я ми дай слушалките тук. Дай малко такова. Малко тон. Да. Това са 4 см. Оле, как ги чува. Я дигни нагоре още. Още. Чува ги, чува ги. Чай се покаже, че е машината, ме, че не е нещо, че не е измама. Не е измама, майка. Кошмар. Голямата палка. Двама цигани ги отрепала да копаят. Стоп. Как е стоп, бе?